В момента правя тази камина и оборотният въздух влиза отзад и ще минава през фугите на камъните. На третия час плочата е затоплена и ще влиза топъл. Камината съм сложил дръвца, може да се види колко добре работи. Оборотният въздух влиза отвън и минава през фугите на камък. Ето ги двете дупки за оборотния въздух. Камината е отзад. Това също е много добро. След третия час плочата долу е топла и оборотният въздух ще влиза топъл.